Първото състезание в обновената зала на Арда Бокс стартира днес. На ринга в рамките на първенството се качиха състезатели от три области. Освен тях, в ремонтираната зала бе и кмета на Кърджали Хасан Азис. Условията, в които са тренирали нашите спортисти, наистина не бяха на ниво. Въпреки това, те постигнаха много добри резултати. Кърджали стана фактор в бокса в България и на европейско ниво, благодарение на тези наши състезатели. Ремонтът включва подмяна на настилката и дограмата, монтирани са и нови рингове. В момента вече температурата е поносима и може да се тренира спокойно. Може би ако се върна пред 2-3 години, залата ни беше в ужасно състояние, но човек, който има желание да тренира и да постигне едно нещо, това абсолютно няма да му е никаква бариера или пречка. Преди началото на откритото областно състезание, кметът Хасан Азис сложи боксовите ръкавици и в символичен двубой се изправи срещу европейския вице-шампион Ергюнал Сабри. Малко след това на ринга излязоха общо 50 състезатели от Кърджали, Момчилград, Стара Загора, Хасково и Димитровград. Могат да участват от всички от други области, за да може да има по-голяма конкуренция. Това е идеята на цялата работа. И да се обиграват състезателите, да получат някакъв първоначален тласък и стимул за участие в републиканските първенства. Трупане на опит и рутина. Отборът на домакините спечели 5 първи и 3 втори места.